Здравейте хора, днеска ще играем Брокеман. Ще снимам кратък клип. Ето, даже си пише на сградата. Има нова къща или какво е това, не знам, база ли е. Така. Ще влезнем вътре, има гараж, нещо на английски пише. Ще влезнем вътре, ще разгледаме също така. Вау! Какво е това, бе? Да, бе, това верно ли? Тук, това е давно, бе, човек. Това, вижте. Има различни неща. Има и някакви стаи тук, бе. Какво е това, бе? Да, може да се снима филм. Не наистина да убиеш някой. Трофейче. Така. Покемон. Мога, това ли, бе? Я. Това е брутално. Чекай малко, бе. Чекай малко. Махни се от това. Хора, не знам как да го махна. Така, има втори етаж. Тук ще разгледаме какво има на втори. Тук също го имаме. Тайно нещо ли има? Ще разгледаме. Какво това, бе? Да, бе, човек, това наистина ли го има? Това е много ужасно кола. Ужасно кола. Къде е нацъканото такова това? Едно. Сигнал. Така. Сега ще пробваме тия бутончета. Първото е това. Да. Да. Извънземни. Тук ли превзехат някакви животинки тук. Да, има тук. Тук на ресторант, хубаво. Тук може верно да се снима, бе. Хора, задължително с това, с тази къща или каквото да е, ще направя сериал този път. Наистина. Слезнахме ваканцията дни. Това ни е хубаво. Да. Той това ли? Диди, какво е това, бе? Какво е това, бе? Това разгледах ли го? Тук като изоставено нещо, къщичка, нещо такова. Но не може да се влиза тук. Ела, ти биеме, ти биеме камера. Чакал си. Така. Това. Просто зелен фон. Чистото. Бъдна ли нещо? Гледай, бе. Това белате. Сега ще кажа, ако искате да снимаме сериал, то ще се казва Доброто семейство. Ще участвам, но
ще участват. Ще прецениме. Очаквайте сериала. Очаквайте премиерата Очаквайте премиерата утре. Първи епизод го очаквайте в понеделник. И явно ще събера участници. Какво да кажа друго? Абонирайте се за канала. Лайкнете всички видеа. Не качвам толкова често, защото няма да ви казвам. Така абонирайте се за моя канал, също и на батко ми. И да. Какво друго да кажа? Който иска, може да се включи. Който иска, може да се включи. Може да се включи в сериала. Трябват ми 3 дечица. Трябват ми 3 дечица. Един мъж. Една баба и един дедо. Ако може и един учител. И за сериала казах. От мен чао!